Асоциация за развитие на изкуствата и занаятите София ще представи проекта Жива кулинарна традиция. Добро на всички. Казвам се Пенчо Иванов и искам да ви благодаря за това, че сме се събрали тук в този хубав зимен ден. От името на българската кулинария. Ще си го държа. Жива кулинарна традиция е един проект, който Асоциация за развитие на изкуствата и занятите 7, или накрая това е 7. Започнахме миналата година и се обърнахме към няколко училища в цялата страна да партнират по тази инициатива. Искам да благодаря и на гимназията в вашия град за това, че се включи в този проект, за да можем днес да се съберем и да видим кои са най-вкусните и най-интересни регионални ястия. Това, което бяхме заложили по проект, е да се съберат 50 регионални рецепти и след това с младежката инициативна група да изберем 10 от тях, които вие днес да можете да опитате и да кажете колко са вкусни. Отново, големи благодарности на нашите домакини от гимназията в Враца за това, че имаме възможност да се съберем тук и заедно с младежката инициативна група да ви представим тези вкусоти. Сега ще върна думата на водещите, защото нямам представа какъв е сценария. Едно огромно благодаря на младежите и естествено и на тяхната директорка. Скъпи приятели, благодаря ви, че сте тук сред нас. Благодаря на Галина Евдинова, началник на регионален инспекторат Враца. Благодаря на Илия Стоянов, директор на регионален исторически музей, на Йорданка Манкова, директор на етнографски музей, или както и да се казва, ние си ви знаем това. Благодаря на моите колеги директори от професионални гимназии от област Враца. Мидолка Червеняшка е сред нас, началник ИОМД в регионален инспекторат Враца. Благодаря и на младежката инициативна група, която е пред вас. Избра именно тези 10, които представи. Кои са 50-те ястия, кои 10 ви представяме? И Волка накратко ще каже. През лятото беше съставена инициативна младежка група от професионална гимназия по търговия и ресторантьорство, град Враца, в състав на Томир Атанасов 10А, Камелия Данкова 10А, Ивона Стойнова 10Б, Павлина Димитрова 10Б, Кристиан Барнов 10Б и Лора Милова 10Б. Преподаватели Маргарита Григорова, Димитрина Тодорова, инженер Светлана Ценова. Още с приглашаването на самата група като хора, ние се заехме с събирането на уникалните рецепти от нашия регион. Поинтересувахме се какво помнят възрастните хора за това, каква е била трапезата. В събирането на рецептите ни помогнаха доста наши съученици и тяхните близки. Ние ви подаряваме на шеф Петров 50 рецепти от различни населени места, като Остров, Чирен, Зориград, Лесора, Девене, Павловче, Челопек, Пурен, Косталево, Мраморен, Горно Пещене, Бели двор, Баница, Гараж и други. От събраните рецепти ние ще ви представим не само 10 от тях, а именно сирене по-врачански, риба влашка саламура, никудински шарам по-врачански, лучник с пиле, пържоли по-врачански, налагана баница, сгориградски бювеч, пиле лютика, лесорски пълнени домати и комши. Шеф Иванов ще връчи грамотите на нашата кулинарна младежка инициативна група и започваме с дегустацията. Да видим дали ястието от миналото са толкова вкусни. И тъй като ние си имаме сценарий и си се движим по него, аз сега ще дам грамотите на младежката група. Освен това, те имат и едни други награди, които аз само ще ви покажа, а след това ще ги раздам. Това са няколко книжки, освен сувенирите, разбира се. Едната е златни рецепти с златни сладове, другата е направи си сам сирене кашкавал и кисело мляко. Но това, което аз мисля, че ще им бъде също много ценно, е един речник
на кулинарията в ресторанта и в кухнята на 6 езика. Такъв речник и такъв контакт с ними ще имаме в библиотеката на училището, за да може всички останали да ги видят тези неща. А сега да ви става. Следно, малък жест на внимание към тези, които спечелиха проект Жива кулинарна традиция. Бенефициента по проекта, нашия партньор, шеф Пен Иванов. Заповядайте, господин Иванов, за спомен от братца и от твоите колеги и ученици. Благодаря ви, госпожо Евдена, че сте тук. Заповядайте! Трябваше да я сложим там, добра. Ой? Добре. Не така. Да, защото трябва да се откоряват по някакъв начин, а и ястията по този начин. Да слушате се. Излишно. В смисъл не, че ще е излишно, но някъде се замина, ще го сложим. Е, тук някъде. За да се открояват, иначе няма как да стане. А, кръстът? Да. Ти можеш да си? Какво е да си? Нека да върви. Как? Не е лошо си идея. Лука, да ти пречи, има ми тиквички. Да, става.
Thank you.